Самчо, що винаги си сам? Пероната взе партньора ми. Влязохме двама и излязох само аз. Съжалявам, братко, съжалявам. От тогава разбрах колко е важно да имаш добър партньор. Някой, който е винаги до теб. Да, чорапите винаги са твои. Така сме създадени. И винаги сме до хората. В студ, в жега, навсякъде. Топлим ги, пазим ги, без да искаме нищо в замяна. Знаете ли, това ни прави специални. Това ни прави перфектният подарък. Да, няма по-добър подарък от чорапи. Момчета! Всички знаят, че най-добрият подарък са парите. Ами ако сложат парите в чорап, Чорап с пари. това е гениално! Ще сме и полезни, и богати. Май не е лошо. Момчета, намерих ей това за чекмеджето. Какво е това? Подаръчна кутийка за пари. Значи хората вече са го измислили. Поне опитахме. О,